Хайде, малко. Каручка, малеле, пинеца, малеле, Виж го, бе. Дай! Дай! Малеле, Дай! Малко те, малко по-тере. Айде, етеро кадар. Айде, стига. Que pole sapas, Red Bull, Sexy Bull, Apogei, Ball, Bay. Кажи някой виц. So? Виц, виц. Pit, so quieres na congres, table para usar sobres, ya so para usar sobres. Miche, timere, no saco timere. Как се казваш? No sergo, На колко години си, Серго? na 15. Браво си. Чао, Серго. Чао. Кажи чао, дай целувка на... Някой ми беше. А те, дай целувка. Как се казва тази жена? Да. Румяна. Моля? Румяна. Румяна. Да. Ти познаваш ли, Серго, как е Румяна? Я пита къде отива. Надолу. Не я познаваш, а? Ба, тя не комшията та. Комшии сте. Добре, леле Румяна. Чао. Това ще го Тя дам ти глупа. ли е? О, Ама целуваш ли? Ако ти даде 5 лева, какво? ще я целуваш ли? Честно кажи. Да, бе, Що? Не щеш? Кажи нещо за тебе, как мина днеска денят, кажи. Какво стана, какво прави? Ханчи. Какво е ти? Ханчи. Нищо. Добре. Айде, дай целувка на камерата. Чао, приятел. Целувка. Те напре. Айде, кажи чао, Ицо. Чао, Ицо. Да си жив и здрав. Да си жив и здрав. Давай, каквото можеш. Жената Дай. да ти падне на убъл. Тей. Да печелиш едно тоти. Те. Браво, Серго! Браво на Серго! Айде, Серго, чао! Тя на циганка, бе, Айде, дай ти. Няма, човек. Скрънца! Айде, атака, само атака.